Добър вечер, добър вечер! Преди да открием този специален сегмент, ще ви помоля всеки да отвори инстаграма на Gplay TV. Там съм дал няколко елементарни стъпки как се печелят топчета и кой днес тръгне с 50-инчов телевизор. Отворете го, вижте го и така, елементарни стъпки. Тук съм поканил човек, който не спира да гушка от главница втори сегмент, Дон Фики. Фики, ти вчера да не си понатиснала, братко? Не. А? Не. А, с батковците ти ходили? Те батковците рано си лягат. Аз като бат най-дърт тръгнах първи, не знам. Имаш ли ще кажеш като Батман, като не. Бат? Значи на там, Gplay, фирменото парти бях до края, а вчера реших да бъда от първите. Ще натиснем, ще натиснем. Добре, сега, машини, това ще е един, така, разбира се, резюмиращ сегмент, който съм го кръстил най-интересно от света на хардуера и периферията за 2022 година. Моля да ме допълвате с интересни неща. Имате го плана. Ще говорим първо по така пет по-големи теми. Ще споменем някои неща и после съм си изварил продукти, които на мен лично са ми направили впечатление. Но тъй като Алекс следи много фото неща, той ще добави, Коска, ти следиш много стримик и така. Фики пък следи някакви неща, дето никой не го разбира. Да, така ще стане доста така интересно. И разбира се, машините от чата и те ще се включват. Сега, нека обаче, как можем да резюмираме 2022 от гледна точка на хардуера и на периферията? Алекс, ти с някои изречения за тебе 2022? Спокойствие след буря. Спокойствие след буря. Да, реално беше много, много различно през COVID годините и най-накрая имахме малко повече, като че ли компаниите обърнаха малко повече внимание на това как да запазят бизнеса си, отколкото да ни радват с някакви уникални неща, които actually да работят, за които ти ще нахраниш малко по-късно. Спокойствие след буря, интересно. Добре, Коцка? Аз нямам някакво това. Много ми хареса Сашо как го казвам. Но, между другото, много добре го да резюмира. Не съм подготвил чак такъв толкова дълбок. Кажи, съгласен съм. Но, да, смисъл, определено си личеше, че е нещо по-различно спрямо последните години с COVID. Някакви си в много насоки тръгване в различни посоки. Кики? Съгласен съм с COVID. Аз съм съгласен. Кико е много мъдър. Съгласен е. Да, какво кажем? Добре, аз така започвам малко с, така ще му гледал да е от началото на годината, големи теми. Първата тема съм я кръстил крахът на майнинга и цените на видеокартите. Нещо, което се случи точно след китайската нова година и с влизането на първа пролет, баба Марта, шегичките, Велик ден, нещата започнаха рязко да се променят. Праз, дай ми първата картинка само. Лилавата. Добре, може и тази, да. Ето, да, из Crypto Mining Dead. Много държах тази картинка да се появи. Та след като тук нещата приключиха, праща, дай сега втората картинка, съм ви изварил една таблица. Не. Тази картинка с табличката. Супер е. Не е да минеш, да. Това е една много интересна графика, която е от 3D Center.org, които доста бяха активни по време на up and down, така да го кажем, движението на цените. Обърнете внимание как от януари, 23 януари, започва цената да тръгва надолу и на 8 май имаме почти еднаква цена, значи 100% е цената, която са обявили Nvidia и AMD и цената, която е актуална в момента. Виждаме как в началото на годината 163 и 187% е било над цената, която е трябвало да бъде и как до май месец цената напълно са се нормализирали. А в жълтата графика виждате колко е струвал Етериума. Да, мен това ми направи впечатление. Тоест, крахът на майнинга изведнъж много рязко промени стратегиите, защото буквално след китайската нова година цените за 2 месеца слязоха с близо 40%. Имаше много хора, които са купили стока на скъпи цени, трябваше да я продадат. И за първи път, от колко да го кажем, мисля, че бяха 28 месеца насам, имаше карти. Имаше избор.
Mm-hmm. Нали? Започна да се говори как купачите си продават картите. Постоянно имаше седмица нова цена. Препълниха се пазарите за втора ръка карта, да, именно от купачите. Именно това беше първата изненада за годината, която аз за това съм дал първо, защото тук са пряко свързани всички действия и на AMD, и на NVIDIA, които ги видяхме това тримесечие. За първи път NVIDIA пускат ревизия на своята 300 серия, като пускат и нова карта 400 серия. Преди винаги пускат едно, да, спират друго. Тоест, за първи път, според мен, този рядък спад, който се получи, хвана и AMD, и NVIDIA по долни гащи, и затова имаше такава голяма наличност. И оттам имаше толкова агресивни цени, които продължиха и през цялата година. Сега тук много хора ще кажат, защо в Европа цените не са като в България. На вас случило ли ви се тая година да ви кажа, да, батко, аз го видях това в Германия, в Англия, в това, ама в България, що е така цената? Е, мен ми се случва постоянно на такива неща. Да, това е някакво като ежедневие. Или някой влиза такъв, това тук няма ужасна цена, виж колко е там. И да, такива неща се случват постоянно. Така че това спокойствие след буря, което Алекс го каза, много ми хареса. Реално така почна годината, доведе до тотално обръщане на пазара. Както всеки каже, аз държа видеокарта да мога да изкарам лев, и на всички хора, любимия им сайт беше станал OXBG, нали, там на делаверата и така нататък. В един момент се оказа точно обратното. Така че това нещо за мен е определящо за стартирането на годината. И оттам втората тема, която е вече така по-интересна, е Intel Arc видеокартите. И сега ще ви питам. Само, извиняй, Ванка, преди това, тоест, аз ако мисля логично, това, че и AMD, и NVIDIA реално са глътнали вода, образно казано, да, в сегмента с видеокартите, вече опровъргава теорията, за която си говорихме, може би преди година, може би преди две, че всъщност те имат много сериозно участие в криптопазара, и затова той изкуствено един вид е надуван от самите производители на картите, защото битуваше тая теза, да, което малко доказва май, че явно не е точно така. В смисъл, аз продължавам да твърда, че криптопазара е нещо, което е най-хубавото му и неговото проклятие е факта, че то е абсолютно независимо, т.е. няма никаква регулация. И всичко може да е... Има вече, нали, регулация, най-вероятно има, но... Ще го вкарат в някаква регулация, но не е в този етап тип, все още е... Да кажем, европейски с финансови пазари, еднаква система и така. Имайте преди, че всички компании, големите, и Asus, и MSI, и ASRock, и Gigabyte, и Palit, и така нататък, и VGA, и Genoa, изкараха по 3, по 4, по 5, абсолютно официално, защото те си дават резултатите, като оборот и печалба спрямо нормално. Значи те за 2021 и за 2020-2021 тия фирми изкараха колкото ще изкарат може би за 7-8 години. Да. И колкото те всички да казваха, нас ни интересуват геймърите, ние мислим за геймърите и така нататък, геймъра може да сложи в машината една видеокарта, рядко две. Да, много рядко. Миньора... Може да си сложи 6. Може да сложи 6. Може да сложи и 12. Може да сложи и 14. Да. Нали? Така че, т.е. пределната стойност от един купач беше много по-висока за тия компании. И колкото те да се дърпаха от това нещо, факт, че в крайна сметка, говорят и производителите, те спечелиха от това. Толкова апетитно стана, че Intel решиха и те да влезат в тази работа. И оттам какво стана? Помним се с Лас Вегас, тук бяхме направили много хубаво, с прас така много хубаво един кът. Излезе она пича с Intel, взе да върти един машкар, един лаптоп и това онова. И всички Intel Arc видеокарти, те ще ни спасят Intel Arc видеокарти. Имаш предварителна информация, праше дай ми снимчетата за Intel Arc. Ето я, това са картите, евала и така нататък. Какво се получи, обаче? Intel направиха най-голямото усиране, което може да се направи, защото Забавяха. Много забавяха, да. И толкова много забавяха, че хората ги забравиха. И сега на пазара от преди 2-3 седмици се появи A770, която е на цена около 800 лева,
да не ви излъжа, но нали, мога да видя. Когато е между 30-60 и 30-70, никой не знае, че тази карта съществува. Ими. Как? Ако те бяха пуснали тази карта, това е април, да, щяха да убият рибата. Ама това е поредното доказателство, че маркетинга е вече неизменна част от пазара. Да. Тоест от бизнеса. Именно, именно. А ако ти изпуснеш тази вълна, ако ти изпуснеш този хайп, в момента те най-вероятно ще трябва да дабълнат бюджета, който са дали за каквато и да било реклама свързана с Сарк, и да отвоят, може би да отруят, за да могат да стъпат отново на плоскостта или поне да влезнат в ефир, да се вика, за може някой въобще да им чуе тезата, че те имат видеокарти. Той просто в момента се получи, че те вече имат карти, нали? И той никой не знае. Интересува, че има карта. Да? Ма не, той никой не проверява. Сеща се, когато те попита някой за видеокарта, ти казва Nvidia, AMD не. Или Nvidia. И този модел или този модел. Никой дори не се сеща за момент. Вас никой със сигурност не ви е питал за Intel. Много рядко. И то с някакъв конкретен въпрос, защото примерно някъде е видял. Тоест някой, който е дълбал повече. И другия големия ефел, който направих Intel, за мен това е много, много по-голям. Още примерно, нали, особено пък които играят и по-разнородни игри, тъй като нали, ние садях с малко по-тесни игри играем като избор. Тесни и наведени има. Тесни и наведени надясно. Тесни и наведени, напред. Да. Напред. Напред. Тя е са широко тупен, но и тясна и наведена. Напред, да. Мишката. Така. Играта. Играта. Intel нямаха никаква поддръжка. Да. Сега, чак сега, не знам дали знаете, с последния апдейт, на Intel, буквално от преди може би две седмици, Intel вече добре, бе, дай една такава карта да направим едно ревю. Ще направим, да, след много години. Мен ми е много мерак. Мен ми е мерак и за хардуерния енкодер да видя как се представя да, за много въпреки, неща. Въпреки, че с първата карта с AV1, именно. Където сега покрай Nvidia и AMD се разшумя, новия стандарт, как всички натискат в момента OBS това да го пуснат като стандарт и те ще го направят, защото нали, AMD са вече и от хората, които така хвърлят пари в OBS. Кодинга е нещо, с което трябва да имаш много, много тестове преди това да си минал. Може да... Не говорим на... Да. Образно, нали, на... Така, ако замислиш на Nvidia, колко време им трябваше... Точно, аз заради това казвам, че... Помниш ли, ние с тебе ходихме на някакви срещи, даже им давахме съвети и той пича е такъв... Вау, това всъщност това не е никакво още идея. Това е Даниел, да, Даниел, помням го. Къде беше в хотела до да, това? Да, да, точно Даниел. Да. Той вече май не бачка в да, хотела. Да, напълно е възможно, това беше преди много, да. Но да, трябва да минат през някакъв път. Но е факт, че за мен 2020 е тотален провал за Intel, тотален провал, наистина го казвам, с малко изключение на A380 карта, която определено на ниво 1650 и на ниво AMD карти 640-6500 на цена 350 лева е много добър вариант и не случайно в България това е най-продаваната карта. Аз питам, кои са най-продаваните? Ами те в момента има три карти. A380, която ти е равна на 1650, да. A750, която ти е между 3050 и 3060, нали да ти говоря с Nvidia, да, или на нивото на RX 6600, и A770, която има буквално от 10 дни от срок, нали, модела Phantom Gaming, която е между 3060 и 3070. Обаче никой не го интересува, защото... Да. Има и преди, че те цените вече, първо, е по-евтиният долар в момента, който е. Те цените на Nvidia и AMD също паднаха много, много раз. Да. Значи в момента имаш RX 6650 XT на 799. Това е карта, на която мога граждаш на 2K. Колко са тия Ray Tracing Unity-те примерно на 370? Ами то при тях при Ray Tracing-а... Ами не, те не са броят като така. Те са различни технологии. Да, просто броят... спрямо тях като перформанс въобще ами, някой прави ли някакъв? Ами тук пак ти е хардуерна ти е поддръжката на Ray Tracing-а. Nvidia са преди всички, защото те реално са... Да. Се измислили тази технология. Но големия проблем на Intel, който беше... Нали, те официално казаха, ние вече от преди две седмици, 150-те най-играни игри, които не са базирани на DirectX 12, ние вече ги поддържаме. Аз си мисля, че те много, много тежки удари взеха Intel. Значи първо имаха предишната генерация процесори, глътнаха вода и то и особено при лаптопите. Не знам дали нали, вие помните, но грееха нечувано. Ма те продължават да греят. Но не е нечувано. Да. Но пак AMD-то са много по... Да, взеха шамари там. Взеха шамари от това, че обявиха
видеокарти, които така и не ни казаха, окей, actually ги има физически за продаване. И в същото време пък излезна седмата тогава генерация на Ryzen, която беше и продължавам да твърда, че е моята любима. И е супер брутално. Да, факт. Тоест, има някакво, като че ли Intel... Четвърта тема ни е за битката за процесорите, сега там ще говорим, но като цяло, аз знам вече доста години, нали, седя хардуера, никога не съм виждал такъв мистайминг, както е на Intel. Никога. Смисъл, хората закъснят 1-3 месече. Те закъсняха 4 или 3 ли? Една година. Защото ти пропиш един продукт като видеокарта, което е много трудно да се създаде такъв продукт. За първи път те имаха много проблеми и с създаването на този продукт, с тестването, супер много се забавиха тия видеокарти, което просто е нещо нормално, като ти го правиш за първи път този продукт и може да се създадат супер много проблеми зад колищата, които ние дори не те имаха много проблеми. Аз вече мога да го кажа това нещо, тъй като мина доста време. Lenovo са изтеглили, Intel са им казали и са изтеглили огромно количество видеокарти с Intel. С Intel видеокарти и са им казали, не, върнете ги тия. Нещо има. Нали, какво точно има, не знам. Но да, наистина, ние говорихме, аз си спомням как началото на година, говорихме преди началото на годината, как януари ще излезнат. После януари говорихме как евентуално март, април. И постепенно, както и на нас не беше интересно да ви споделим то за това. То просто завърта и... Да, и то не излиза и ти в един момент то излиза и ти си вече такъв, еми там, а то ще има и... Дявол 4. Да, и Дявол 4 ще излезе. Дявол 4! И Nvidia пуснаха 4000. Дявол 4, да ми хареса. И некви е такива, и то се разми цялата еуфория. Но, аз съм много склонен да пробваме такива неща. Защото ако те са ги направили наистина както трябва, да, факт. Те ще излезнат от пепелта, дето се вика. Ако са свършили... Смата, че имаше дори слухове, че ще продадат изцяло този юнит, VGA юнита и излезе Раджако Дури, който го взеха от AMD, нали? И каза, пичуе, няма по тук, нали? Да. Натискаме, ще видим... Аз го казах и в неделния чекпоинт, където сравнявах масовите карти за Full HD и за 2K. Нямах възможност да тествам и A770, но това и на който ще му дам, защото обичаш да тества. Много ми е мрак. Ще ги разцъкаме тези карти. Просто и на мен ми е интересно, но за мен Intel трябва да изгледат не маркетинг, а два зила с маркетинг. Да. Има прича в момента, имаме AMD дават две игри подарък с видеокарти, плюс Uncharted за процесори, плюс Nvidia дават Marvel Sun за видеокарта 360 нагоре. Си са това са заглавия, които са по... Те ти дават ядски много с техния софтуер. Това е магията при тях лично. Защото то Shadowplay, както си спомняш, си говорихме, че е някакъв bullshit. И като цяло GeForce Experience, където също го коментирахме, беше супер bullshit, вече не. Не е малко, разбираш, то вече... Факт, съгласен съм. Разбираш и в един момент... Но колко излизаш... години минаха от тогава? Аз това си спомнял, аз не го помня името му на този човек. А ти си представи, те искат да влезнат... Защото това е... Да, ако трябва метафорично да се опитам да ви го обясня, уважаеми зрители, и нали, на вас съответно да ми кажете дали разсъждавам правилно, това е като един, като един маратон, който е бягане, т.е. с щафета. И те искат да влезнат на последния кръг с един състезател. То няма как да стане. В смисъл, ти буквално няма да имаш, няма от кой да вземеш, нали, щафетата и да я продължиш напред. Но, защото те нямат никакъв опит в това. Но е факт, че имаше големи надежди. Просто... Имаше надежди, защото имаше много голямо търсене на видеокарти. Имаше надежди, да. Да, да, тайминга им беше... Ако го бяха забили... Да, щеше да пръснат. Право ще да пръснат. Наистина ще да. А изчаха да имат много голям пазар, който да им даде много хубав фидбек, къде им фейлват продукти. Да. Което е най-важното. Защото не върви ти, ако правиш нов продукт, примерно ако произвеждаш коли, да има G-Car, да направим, примерно. Да. Правиме G-Car и ние ако дадем 10 коли, те ще ни дадат един фидбек. Обаче ако продадем 110 коли, така, ще ни дадат съвсем различен фидбек. Съгласен съм. Минаваме към следващата тема и това е пращи, ако мога да ми подложиш DDR5. Това съм кръстил стартът на новата генерация при паметите. Ето искам само да видите огромна технологична революция е DDR5 спрямо DDR4 по начина, по който е направена самата технология. Малко известен факт, тук много хора ще знаят в чата, но малко известен факт е, че реално
Една от огромните разлики при DDR4 и DDR5 е, че оверклокинга вече е на самия чип на RAM-та, а не дъното прави оверклока на, на паметта. А плътността, която има DDR5, реално ни позволява 4 пъти повече, по-голям капацитет. В момента DDR5 е в старта си. Значи масово в момента значи най-големия капацитет, който е смислен в момента, но струва доста скъпо, е 2 по 32, което е на цена, сега зависи какъв е тайминга, но да го речем от 7 вселена нагоре, нали? DDR5. То е 64 гиги. 2 по 32. Да, но има предвид, че с развитието на технологията, може би след година или две, ще имаме на една плочка 64 гигабайта RAM DDR5. Или ти на два слота може да имаш 128 гигабайта RAM. Може би някой ден ще нахраним Chrome. Да, просто ти го казвам като да. Да. Някой ден. Но другия много интересен факт е, между другото, за който никой не говори, обаче даната струват скъпо, плочки, има 4 слота RAM, 4 слота. Ако отворите едно дъно, независимо дали е AMD или Intel, т.е. дали е AM5 или Intel 13-та генерация или дали 12-та генерация, нямате поддръжка на 4 плочки RAM DDR5. Това не работи. Още не могат да го направят да работи. Винаги имаш Dual Channel. GSQ ли ще, Corsair ли ще, ADATA ли ще, нали, някоя, която Kingston ли ще, която и да е марка. И това е много малко известен факт. Ние много често аз казвам, той брат си взема 4 плочки, 4 вика по 16. Викам, брат, няма да работи. Мисля, ще работи, но ще работи на Native 4800 MHz. Тук цените падат, нали, ясно е. Според мен ще продължат да парат още повече. Но другия факт, че DDR5 за геймерите е нищо. Да. Нищо. Продължава да е нищо. Няма. Тоест, дали ти си геймер и ще цъкаш на DDR5, ти плащаш просто отгоре. В момента още. Аз дори не знам, Кико, какво трябва да стане да се осмисли? Аз знам, Windows 11. Ема, той е факт вече. Той осмисля това според мен. До Windows 11 осмисля хибридните ядра при Intel процесорите, ама при DDR5. Тук просто го имаме това развитие, нали, паралелно на софтера и хардуера, където последните години имаме просто всяка година имаме нови генерации, нов хардуер и то вече и гейминга, нали, и самите игри, те достигнаха до един момент, но вече е смисъл, буквално с, да речеме, с тези части, с по 2 до 3 генерации назад, вие може на Full HD да играете почти всяка една AAA игра на високи настройки, ако е по-високия клас хардуер. И тук вече говорим за 2K, 4K, и много се тръзми това, което е, нали, софтуера и хардуера. И това става едно объркване вече. Примерно преди години си говорихме, нали, някой те пита, аз искам да играя в Fortnite и да стримвам, предложете ми компютър, сега вече е толкова размито това, че това и с резолюциите. Ама не трябва компютър, ма искам на Full HD, ма на 2K, ма да стримвам. Идеята, че аз не виждам нищо в използването на компютъра от гледна точка на гейминг и на стриминг, да, което да направи DDR5 определящо. Абсолютно. Нали, Сашка ще каже, при фотообработката на сурови файлове големи, има смисъл DDR5. Да, и то пак много зависи какви програми ползваш. Да, значи пак имаме зависи. Не... Да, в смисъл, всичко е, то по принцип е много условно. По принцип е много условно, но като цяло RAM-та е една трета, да речем, от трите основни неща, които трябва, за да можеш ти да имаш бързо да ти ренне въпросния имидж, да, или съответно бързо да ти кешне въпросния имидж, който искаш да обработваш. Това е. И то зависи от моя софтуер, защото най-вероятно софтуера пуска ръчен акцент на компоненти, както да, те различните софтуери работят по различен начин. Аз затова тук бих вмъкнал, нали, просто като алтернатива на това, което си говорим ние за DDR5, това, което си говорим ние за процесорите, M-чиповете на Mac. Да. Благодарение на тяхната технология и на това, че те се разработват спрямо определена операционна система, те го нямат този проблем. Разбираш? Да. И това пък е, което ни подсказва какво? Че за да може ние да осмислим толкова рано DDR5, ние трябва много силно да ограничиме
асортимента от хардуер, който трябва да работи с него. Което практически е невъзможно, защото пък хората, които го произвеждат, не искат да се ограничават с определени брандове. На времето ви, нали, имаш такава идея, може и още да има. Intel искаха да вкарат ръмта в процесора. Нали? Това им беше нали, огромно. Факт е обаче, че това е една основна тема, която 2022 е актуална. Смятам, че 2023 ще е още по-актуална. Тук обаче трябва да споменем и уникално ниската цена на DDR4, която с влизането към края на годината достигнахме до там да имаме за 40 лева 8 гигабайта на 3200 МГц. И за 80 лева да имаме 16 гигабайта RAM 2+8. Да. За 80 лева. 80, нали, говоря ви, памет с хитсинг. Нали, не говоря... Да. 80 лева 16 гигабайта. Много е добре. Докъде го докарахме? Смисъл, така че DDR, това според мен, агресивната цена при DDR4 ще продължава да е огромен плюс спрямо DDR5 и ще забави влизането на DDR5. Да. Да, нали, това е. Ай, не забравяй, че в момента. То има и предвид, че то ние им трябва. Извинявай, ще прекъсвам. Да. То ние им трябва. Тоест това забавяне по-скоро е плюс за тях, защото те в момента интегрират DDR5 навсякъде в лаптопите. Мисля, там няма DDR4. Да, е в новите му. Да, там е малко. Е, то е. Искаш ли? Да, като зипа. Не, там няма, не искам. Задължително избираема подготовка. Същото е с Windows-а. Ти такъв Windows 11. Да, DDR5. Може би тук изправиш, че DDR5 ще влезе повече в лаптопите, отколкото в компютърите, именно от ръта. Добре, следващата тема е, праща, битката при процесорите. Сега тук е много интересно. Аз тук мога така да ги направя. Q1 2022 година, т.е. януари-март, Intel смазах. AMD нямаха стока, Intel смазах. Просто това беше, това е за мен е най-голем провал на AMD това 3 месечи. Просто Intel пуснаха 12 черси NF, имаха наличност, имаха цени, AMD нямаха нищо, нямаха 3600, нямаха нищо в ефтиния клас, Intel просто ги пръсна. След като предното 3 месечи ги бяха натиснали, бро. Q2 AMD пуснаха на 4 април едните си процесори, малко по-късно другите си 5700X, 5600 и така нататък. Изравниха малко нещата. Q3... Направо си ги духнаха. Q3 си беше... Q3 беше наравно, Intel върнаха малко и Q4 AMD казаха сега любимата серия на народа, 5000-та серия, тук ще дадем ни пари. И тя стана много. И издухаха човече Intel, разбираш, издухаха Intel. И като... Колко познати си взеха 56. Обаче забеляваш ли пак това добра шаблон, който следват те. Значи те удрят в хубав момент 27, показват какво може вече техния нов процесор и въобще като цяло архитектурата им и на каква база се прави. След което има връщане от Intel, което беше топло. Да. Доста топло връщане, след което отново казват, ето ние продължаваме тази тенденция, нали, защото всеки очакваше, че Intel с отговора си, те просто ще се върнат обратно в играта и отново ще гледаме нали, доминация на Intel. Значи, че в най-големия пик... Маркетингът е много по-добър на AMD, това се опитвам да ти кажа, през последните 5 години, отколкото на Intel. В най-големия пик, точно това с Tyrus си говорихме в неделя в Леймар, 33% продължава да стои на Steam за AMD. Плюс-минус, но 33% от машините, включени използвайки Steam. Тоест, за нас, нали, аз ви го казвам как аз съм го усетил, но генерално... Човек, това за процесор ли говориш? Говоря за процесори, 33% при процесорите AMD имат, говорят и Steam users. Да, ясно. Защото, нали, те имат доста модели, нали, които директно си идва така фабрично, нали, трябва и тях да ги им пред. Но и достигаме до момента, от където е снимката, имаме AM5, имаме 13-та генерация и в момента какво се получи? Синтел, аз това го казах много пъти, приключваш тук на сокет 1700, обаче мога да си избереш DDR4. Да. С AMD скачаш на AM5, залагаш на бъдещето, обаче купаш само DDR5. Да. Много интересно. Сега на CES Las Vegas ще е много интересно. AMD ще обявят своите процесори без хикс. Mm-hmm. 7600, 7700, 79, между те ни пратиха мостри, не съм стигал до тях още да ги видя. И Intel ще обявят това, което го огласят, новия процесор 13 Tera, който го дават
20% по-добър от 12 черстинев. Което ще е скандал. Което реално ще направи една голяма, голяма разлика. Така че, то ценови диапазон. Така че ще видим. Въпросът е, че за мен AMD няма да направи тази грешка като, като тази, като, като Q1 2022, да нямат сток. Е, със сигурност трябва да се поправят грешката, да. И, и Кики, AMD или Intel? Я да те питам. Като човек с 4 SSD-та в неговия компютър. Вкъщи съм си с AMD. AMD. С какъв процесор си ти? Е, сега съм с 5800 X3D. Процесор. А, верно, че ти го смея. Той е понатисна, знам, знам, аз за това го питам. Да, да, понатисна. Intel, AMD? Е, аз на гейминг машината съм с AMD. Да, айде, значи си Хикс? Аз съм мешан с кара. Аз, в принцип, съм Хикс, ама по-скоро съм към двойка. Обаче е Хикс 2. Обаче е Хикс 2, да. Реално аз играя и стримвам на Ryzen. Да. А обработвам на Intel просто, защото... Обработваш не. Защото да, нямам друг избор. Ето това, което каза Note Pro 32, че на след ще видим 3D моделите на AMD. Тук мога да кажа, че няма смисъл AMD, няма смисъл AMD да пуска 3D процесорите си на CES, защото те ще изчакат малко по-късно Intel, като се пуснат 1310KS, те да направят X3D. Това е мое мнение. По-скоро на CES ще видим масовите модели. Тези, които са, нали, новия чипсет предната B760, който ти вие за 13400, 13500, 13400 и AMD си пуснат процесорите без Хикс. А малко по-късно, не на сега ще видим, но, но ще видим дали съм. Ще е интересен. Така ли, че битката е изключително сериозна. Много хора си мислиха, че Nvidia с закупуването на ARM ще тръгнат нещо да правят. Нищо там не се чува за момента. По-скоро там идеята е към автомобилите, ама ще видим. Да, май. Така. И последното нещо праще от големите теми е, разбира се, битката при видеокартите. Се. Виж как са на... Кокръжили са намазали. Сега тук искам да ти кажа, че, много, че е много интересно. 7900 XTX. Значи, тия карти се пуснаха. Ако прочиш интернет, страшен хейт. Аз направих видеото, страшен хейт. Как били крашвали? Вие и тримата цъкахте на по 2 часа, никакви проблеми. Да. На каквото заглавие ви си бяхте решили. Смисъл, аз бях казал, каквото искаш, това нали цъкаш. Да, да. Никакви проблеми. Данчо, 10 часа, никакви проблеми. Ние продължаваме да нямаме никакви проблеми с тия карти. 7900 XTX карти няма. Нула. Зеро. Нов внос след 15 януаря я има, я не. Като цяло наличност слаба. Има търсене, обаче в интернет тези карти не стават. А пък тук, а пък човек, имам сигурно списък с хора, къде... 2599 до 2899. 2899 е Red Devil Limited Edition с двата бекплейта, с държача и така нататък. Тук и съответно 7900 XT, което е 300 лева по-евтино, там има карти и там търсенето е, бих казал, към слабо. 10% по-слаба карта, 15%. Пак, много сериозна карта, но българина е на принципа, като ще дам 2 бона, да дам 2.8, а не 2.3. Нали? Да. Масово. Да. И тия карти продължават да нямат, ние поне да нямаме проблеми. Утре ще снимаме една работилница, как вкарваме Red Devil в геймърска машина, ще тестваме на игри отново. Много голям хейт към AMD. Значи, тук имаше супер големо очакване към RDNA 3, ако сещи къде си говорихме. Е, смисъл, супер, супер, супер. Тук Кико знае, следи, пуска постове в Gplay TV сайта. Големи очаквания и накрая излязоха и страшен хейт. Не знам, що така. Еми, може... Да я знам, може и да има някакъв такъв антимаркетинг. Тоест... Блек маркетинг. Примерно. Сега, Коти, ти как се навида да вземеш 490? Отначало беше не, сега кажи как. Е, просто видях тестовете и ти и знаеш, че аз искам. Ами, ти знаеш, че аз отдавна искам да цъкам 4K на 144 Hz. Да. И това е начина най-близко да се доближим. Да. Най-малкото като видях теста на моята конфигурация с 3080 Ti на Call of Duty, при мен ми върви на 79 кадъра средно, там на бенчмарк. Докато с 4090 същото върви 135. Просто е почти двойно
и в повечето игри е така. Даже много от игрите вървят и над 144 Hz. Което е супер. Е, а пък и цената стана прилична. Факт е, че 4,90... Неприлична, не? Скъпа, скъпа. Сега, неприлична, но, е, но... Неприлична е цената, сега, но тук е ще сдам, то... по-добра. По-добра от неприлична. Въпроса към Зинг да видим как. Значи, 4,80 има официална информация, че карта се продава бавно. Mm-hmm. И аз мога карта се продава една идея по-бавно, но се продава. Американците казват, застоява на рафтовете и в същото време в сайта на Newegg от миналата седмица тия карти са наша топ. Топ селърс. Кой лъжи? Това е малко като в Steam, където като отвориш от една мина любимото, отваряш сайта на Steam долу при игрите, топ селърс и нали, първо ти излиза, че Steam дека е топ селър, на второ място излиза FIFA 23. И малко нали, го има и това, където разработчиците си плащат и Steam слагат, която играе искат като топ селър, не е всъщност някаква игра, да, която е супер, да, играна. Аз съм абсолютно убеден, че има и манипулация на Steam статистиките също. Да бе, по същия начин както може да има и такива статии, че AMD не стават. Да, иначе ако ме питаш мен, аз от кой отбор съм, аз както казах ти, аз съм типичният българин. Аз никога не съм имал карта на AMD и може би няма да имам никога. Никога, никога. Никога, никога. Аз съм имал. И бих си останал с Nvidia и винаги ще препоръчвам Nvidia поради една проста причина. Аз не съм имал никога проблем с тия карти. Никога. Сега, дали, ако питаш мене, дали 400-та серия... То, това си е битка, то това е интересно, да, че... Да, ако питаш дали сега на... беше време за 400-та серия, не. Според мен, ако бяха изчакали, може би вече се водят малко и по AMD, mm-hmm, тъй като нали, скъсиха дистанцията, mm-hmm, много сериозно. По-скоро за мен 400-та серия беше, поне като усещане, аз нали, не съм толкова сериозен специалист по хардуера, но като усещане за мен по-скоро 2023 беше годината, в която можеше вече да реално да ги пуснат. Защото в момента, де да знам, аз лично, пак ви казвам, като човек, който е по-далеч от хардуера, това, което съм чул за 400 серия, 4090 не, защото тя не мога да вържиш, трябва да си сменяш захранване, трябва да си купуваш допълнителни кабели, пък някакви кабели се топяли, пък не трябва да се топят, трябва да си вземеш някакъв друг кабел и аз... При 0,04% проблем ти карти. Стига до мен. Смата, Алек, да. Разбираш ли? Ма наистина, това, мене ме питат. Ема то това е защо в България, където си говорим, хората гледат Санов. Също не, просто... Друго, аз за това ти казвам, че... Същата тема. Аз би ги препоръчал, да, нали, като направя паралел. Що искаш Мерцедес ми пате, защото те са с история и го правят и никой не е дошил и е казал, да, Мерцедес е кенеф. Да. Това е. 100% да. Има такива хора. Но нали, тия хора, факт е, че, срещу тях факт има е, че, 25 повече. Ехото на проблемите на 4,90 хората го забраха много бързо и е голямо избиване за карти. Карти няма. Да. 4,80-ка, даже аз бих си взел кам, ти го съм отговорил. 4,90... 4,80 сега е падна и цената под 3,000. Бъднаха 2,7-2,8. Тя без пари вече, бе. Ей, чакай се, 2022 е ентусиастка година. 2023 ще говорим за... И си вземеш 480-ка и си като Теленко. С 480-ка на Full HD ще си играеш. Yeah. И сега, това момчето си взе to have. Да, to have. Има такива хора, имаш пари, това ме е любимото, влизаш. Хората. И това ме е любимото, значи влизаш в ролплея в GTA. GTA Engine позволява максимум 180 FPS и като си над 180 FPS почва да се бъгва играта. И се чуди защо му лагва, защо се бъгва, той трябва от Nvidia да си лимитира на тази игра. Ама чакай само. Еленко, дам ти веднага другия контакт. Кога е излязла GTA? 2012-та. 2012-та. Купуваш и си купуваш 40-та. Веднага ти дам контраргумент. Седи ли Еленко е там, до мене, и ми казва, братле, 4080 е най-яката карта на този свят. Направо влизам в 5M-а и смазвам. Да, аз... И той е доволен. Какво ти и мислиш, че Nvidia ги интересува нещо различно от това, дали Еленко му е... Трябва да влезе някъде да си донастрои нещо или не. На тях им трябва позитив вайпс, разбираш ли? И аз с 37-ката на фулл. Аз съм супер доволен. Да, това е. Разбираш ли? Тук, нали... Той вярвам, че ще си смени, да, и монитор си. Нали, тук сме длъжни да кажем, че новата видеокарта, която се очаква да излезе на CES-а, е 4070i, mm-hmm, която се очаква да се обяви на 5 януари и това за мен ще е равно на 3080, а 3080 ще приключи курса. Това, което ето пита и Star Citizen, че заветните 90 долара, много ми интересно как сме в България и ги мерим нещата в долари, но така не е. Така сме свикнали. Заветните 90 долара няма ли тази карта 10 долара, цената в България според мен 1200, на 4070 Ti
припълни си курс на долара, ще някъде около 2300-2400 лева. Това ще е цената. Тоест, още ли трябва да си смятаме така цените? Ако, примерно, питам като абсолютен луд. Да. Nvidia казват $900 ще струва тази карта, т.е. ти това нещо го умножаваш по 2 и му добавяш 20% ДДС. $900 е Founders карта, която я няма в България. Те няма ДДС на... Значи $900 по 1 и 2 по курса на долара. Да, да, точно. Това ти е колко би струва карта, ако някой имаш и в България и Nvidia продаваха директно в България. Но то това нещо го няма. Да, да, това да. Те питам, дали още се смята така? Да, така, да. Да. Така че според мен ще е около 2300. Сега ще, нали, мое нали, разбира се, като мнение. Добре, и сега минаваме към... сега тук искам, нали, съм дължен да кажа. Крахът на цените при SSD-та, NVMe-та и RAM памет никога не са били толкова евтини. 60 лева, 500 гигабайта SSD. Скандално, много добре. NVMe-то струва колкото SSD, RAM памет за 48 гигабайта, нали? Говорим за... Това се надявам и външните да поевтинеят още. Външните дискове са доста евтини. Имайки преди, че 960 гигабайта външно SSD на Silicon Power, ми сега беше на промоция 1.49 или 1.59 за 1 терабайт външно SSD на Type-C. Да, нали? Да, добре. Да. Така. И сега, продуктите, които привлякаха вниманието, аз съм си избрал 5 продукта. Вие ще допълните. Първия. Това е... Аквариум, повърнах. Това е... тя се пише HYTE, HYTE Y60. Това са една нишова американо-китайска компания, които направиха уникален дизайн. И тая кутия автоматично си казаха, че е най-добрата за 2020. Уникален, не сме го виждали никъде. Не, тук е уникална формата на кутията. В смисъл, тя е малко по-различна от O11 на Li & Li. Да, просто ръбчето са го изрязали и са го направили по-скоро. Ами да не е малко, чуеш. Не е малко. Нали, please don't copy my homework. Okay. Да, да. Ами не, това не е... Значи, истината, че супер много компании копираха Li & Li. Не, прав си абсолютно. Asus копираха всички Core Master, всички ти копираха... Просто Li & Li, да. Много добре. А реално тази кутия реално това е измислено от Der Bauer, между другото. Това е негова идея с това захранване от страни да може кабелите да цвят. Но Hyte успяха да направят наистина една кутия, която да вземе приза за топ. Така доста... нали, истината е, че факт е, че с страничните вентилатори, това, което го вкараха Li & Li, наистина много се променя потока на въздух. Отделно, че можеш да продеш повече перки. Отделно, че съвсем различна дълбочина се придава на самия компютър. Да, да. Аз чакам момента, в който някой се сети да сложи някакво покритие върху тия вентилатори, което да е пак да преминава въздух, но то реално да отразява светлина или да провежда някаква светлина. Тогава ще стане... Факт е, че това нещо би... Резко. Да, на мене, аз не мога да съм впечатлен от този дизайн. Аз също не съм фен на този. За мен е тази кутия, която е наленили O11 Air Mini-то, която е толкова голяма, обаче всичко влиза в нея и е феноменална. Те малките кутии на мен са ми слабост. В смисъл, не най-малките, но този модел за мен е много ITX, така добре. Но... ITX. Да, да. Но е факт, че така компании и като Fractal, и като Li & Li, и като NZXT, и като BeQuiet. Айде, BeQuiet са малко по-скучни в дизайн, но пък са добри кутии. Но определено NZXT, Fractal и Li & Li определено успяха да се откроят с дизайн на... Така, мое мнение. Cooler Master имат някои добри модела. Нам дали сте виждали HAF 700, много агресивен дизайн, да, с никой големи 20-ки. Аз не знам, за Fractal това, което мога да ти кажа е, че аз виждам една тенденция, че те малко в друга ниша отиват, правят някакси по-стилистически неща. Няма лошо в това, няма лошо. Не, какво се опитвам да ти кажа, че мене, това ме кефи на тия брандове, които избори, че всеки си носи неговия характер. Да. Разбираш ли? А в един момент, когато всички започнаха да копират Li & Li, беше, нали, окей. Пак казвам, тази дълбочина, която ти придават вентилаторите отдолу и вентилаторите отгоре, е много яка, обаче това е само за гейминг сетъпи. Нали? Да, така е. И в един момент, когато търсиш ти нещо малко по
как да кажа, да ти се скрива в сетъпа, т.е. да не е акцента компютъра ти. Има признаващи проблем, че минимализма много резко натиск. Да? Влиза много. Абсолютно. Да? Много резко натиск. Аз съм влюбен в тази кутия Норд, където е на фрак. Да, хубаво е. С истинско дърво, човече. Хубаво е. Лошото е, че в България вносителя е на дъното даната, но това е положението. Затова, не, тази кутия няма да има за България. Въобще. Затова и в G-Play фрактал няма да имаме. Просто се знае. Съжалявам. Не се знае. Освен ако ние не внасяме и не сме сервис. Така, минаваме нататък. Следващата кутия. Ето това за мен ще е топа на кека. Топа на банкета. Това е Ланко 216. Това ще се появи на пролет. Това ще е кутия, която според мен ще струва 199 или 189 лева. 220 отпред, една 140 отзад. Това като влезе и всичко ще спре друго. Това е кутията, която Джейс я обяви за световния модел, защото е $99 в щатите. Нали? Представете $99 в щатите. Какво е? Това е наистина пълен картач. Като значи, ние ли за мен в момента наистина... Абсолютно. Просто, но това нещо при Лия не значи... А колко каза, че ще бъде гордо? 189 или 199, да. Нали, зависи как са... Нали. Да, но за мен е... Дори днес съм писал, нали, да може да си направим нова поръчка, която ще дойде живот и здраве. Знаете, китайците се празнуват по февраля месец, всичко спира. Да. Ще дойде живот и здраве март-април. Нали, но това за мен ще е за България. Това ще е един от топ моделите, заедно с, запомнете го, това е N60 H5. Това като влезе в България, също ще кърт. Добре. Сега минаваме към периферия. Тук господин Зинк може да даде мнение. Какво ще кажеш тук за песни двойките? Всичките варианти, там Екса, Лайтспида, жичния. Много добра идея. Свръх закъсняла, според мен. Най-накрая Logitech влезе в аргумента с оптични свичове. Да. Тоест по-скоро, да, оптични свичове. Да. Влезе в аргумента с RGB подсветка. Смея твърда, че конкретно на брутално скъпата 502X плюс подсветката е уникална. Това, което на мен лично не ми допадна в трите модела, е скрола, който в комбинация с това, че са направили 502 по-лека и в трите модела, и в трите разновидности, създава едно усещане за по, като че ли по-евтина мишка, отколкото е била 502 стандартната 502 Hero. Хората, които си купуваха 502, лично мое мнение, са такива, които са такива old school геймери, които искат мишката да е голяма, мишката да тежи, да има повече бутони. Като че ли в тези модели с отнемането на тази тежест, да, скролът е по-хубав като отчетливост и като усещане за скрол от предишния, защото за мен предишния е много гаден. Сегашния обаче създава едно усещане, че е като от зрънчо. И това е единственото нещо, което не харесвам. Но иначе, overall, страничните панели, където са гумираните, next level, switch е next level, очаквам с нетърпение да видя къде още ще го сложат. Най-вероятно ще го сложат в Pro X Super Light в един щастлив момент, ако въобще получи... V2 ще стане, да. Да, ако получи V2. Има много неща, които ми харесват, но пак казвам, това, което най-много ми харесва е, че... За мен формата е много ангажираща, на мен примерно изобщо не ми е удобна, иначе страхотна мишка на мен не ми е удобна. Факт. Ангажираща е форма. Кико, ти я тества, какво ще кажеш? Аз не съм фен толкова просто на формата на G502, но при мишките имахме обновен модел, но като че ли изцяло по мишките съдене с една преди една-две години, когато имахме този възход на леките мишки, възхода на бежичните мишки, беше супер динамичен този пазар, но те вече тия трендове минаха и отминаха и нещата малко се нормализираха. Вече просто имаме по-скоро всяка марка да има по-голямо портфолио, за да можеш ти да си избереш каква мишка да използваш. И виждам в крайна сметка, че всички просто залагат на G-Pro X Superlight и това е убиеца мишка, просто някой да бие G-Pro X Superlight. Толкова много хора има в e-спорта да използват. Също я тества? Да, и аз се тествах. В интерес на истината, аз поделям мнението, че всъщност и двете мнения, че първо, че е наистина много специфична формата, и на мен за предните модели не ми беше моето нещо. Тази уж е същата, но ми беше супер удобно да я ползвам. И буквално се едно
тотално нова пестини двойка беше за мен и много ми хареса. Подсветката пък на мен нещо не ми допада. Но действително. И ти като си ръката, ще не виждаш така ли иначе? Ами, не, това и... като слушал ти RGB, да се светят. Да, не, не. Хареса ми тази мишка. И то точно може би заради това. Защото аз някакси много съм се наситил на тия G-Pestini 2, някои подобрения или освежавания, работи, и тази изведнъж ми се появи като все едно, ако не е G-Pestini 2, ще да ми е все едно изцяло нова мишка. Не знам. Много ми беше удобно. То даже и слоган е такъв, нали, Icon Reinvented, все едно е преизобретена. Не, добре, аз... Даже още не съм е върнал. Но пак е нещо в периферията, което е станало, нали, смисъл, нещо, което си е наистина, което се е случило. Да. Добре, следващото нещо, което за мен е така още от началото на годината праще, е Alpha Wireless, слушалките на HyperX. За съжаление, с много слаба наличност в България. Живот и здраве... Питат мен през ден за тия слушалки. Да, живот и здраве до година ще имам по-голяма наличност. Тук имаме невратен живот на батерията. Аз много повече харесвам алфа сериите от Клаудата, тъй като са по-олекотени и самия захват за мен е по-добър. И смея да твърдя, че поне тази година не излезе някой претендент. Тя и алфа звучи по-добре от чистия Клауд. Да. Лошото е за хората, които пък са фенове на HyperX, че HyperX дига цените от 1 януари, което трябваше да стане доста по-рано според мен. И Watch дигнаха цените си, и Razer дигнаха цените си. Всички дигнаха. Но обзето Razer, като си купиш, и без това си предсакан, така че поне сега си двойно предсакан, да си знаеш. Но така наче, нормално е да се дигнат, нали, цените. Така че, но за мен това си остана така, ако някоя слушалка друга вие да добавите, която вие направите. Аз искам кажа, че тази слушалка съм горе в, нали, тук в офиса, да използвам тази слушалка. И е много, много готи да са направили, нали, самия анонсър, който ти казва като пусти слушалките. Нали, то си казва, нали, Power On, казва колко батерия има. И някакви са много готи да са го направили начин, по който звучи слушалката. И даже един път като заспах и направо ми изкара ангелите, като ми казва Shutting Down. И направо ме събуди. Аз сигурно бих добавил но са много приятни, 733-435. Мога да обвините в пристрастие, но не, това са модели... 435 е също хубаво, ама тя беше обявена 2022. Да, съгласен съм. 435, между другото, аз му кажа любимия подарък на дядо Коледа. Това беше пълен скандал, да, съгласен съм с тебе, да. Не, имам предвид, и 733 е хубаво. Най-накрая също имаме от A-Brand, най-накрая имаме слушалка, която е wireless и може да си купиш на промо до 120 лева. Мисля, това е рая за нашия пазар. Поне в моите очи. Иначе за мишки, там има много, като цяло периферията много... Не, аз съм дал някой емблематична ли като идея, затова ви винаги може да добавите нещо, което ви е направо впечатление. Факта, че... Само ще ви гръмна с една интересна новина от тази седмица. Cherry официално купиха Xtrfy. Така ли? Да. Но ще ги оставят Cherry Xtrfy, нали, да се развиват като нали, шведски бранд, така нататък, но реално Xtrfy беше купена от Cherry като... Йок. Така. Еми... А те техните клавиатури с какви случва с черви случва с бях? На не, Кейл, Кейл случва се, екстрафал, Кейл. Да. Кейл. Да. Кейл. Другото, да, аз съм си го отбелязал, да, после ще го покажам. Така, нещо друго при мишките и при слушалките, които искате да кажеш като модел, което ви е направо впечатление? При слушалките също трябва да отбележим бруталния маркетинг, който направиха SteelSeries. За техните Arctic Nova. Човече, обаче брутално никва наличност. Това е едно на ръка, второ... Човече, ей сега... Чуги не са толкова скандални. Да, аз също не съм доволен от качеството им на звука. Писал, аз за това казах, значи, маркетинг... Аз съм с Arena 9 слушалките. Много са удобни. Не запарват. Това, че са на микро USB, ме побърква. Нали, казвам го. Но наистина са леки, удобни. Звука е, не е нищо особено, абсолютно окей. Нали, за мен това, което е, и е удобно. Бутоните са добре направени, така нататък. Няма още износване, защото, нали, аз съм примерно преди се износиха. Но наличността им е просто скандално зле. Значи, като ви кажа скандално зле, днеска получих информация, че слушалки, които съм поръчал преди 4 месеца, ще тръгнат днес. Визирам про бялата, която идва два пъти в годината. Просто много е зле там положението. Иначе за клавиатури,
Не, аз се замислих за Steel Series. Не, а, и сега откъм комфорт, да. Слушалките са една стъпка, сравнявам ги с тях самите. Да. От към комфорт са една стъпка напред, но от към звук, да не кажа, че са една стъпка назад, ама са малко така назад, според мен. Mm-hmm. Пак спрямо от тях самите говоря. Абе, факт е, че за мен тези... праше, дай следваща снимка. За мен това е голямата компания на 2022 година. Мога да ви дам само информация, че това е компания, която е минала над 500 милиона оборот. Ако не ми лъжат данните, правилно е да не видят слото. Keychron ще продължават да мачкат много сериозно за мен. Влязоха в една ниша, в която хем правят минималистични, хем правят за дизайнери, хем правят за гейминг, всякакви форм-фактори, чак човек се обърква. Да, наистина, те се объркваш много. Но за мен това е, смисъл, за мен е Keychron показаха, че има място нишова компания, която да тръгне и да бута. Нали, може би при клавиатурите го е възможно това, тъй като е най-сложният продукт. Дъки също го доказва доста години насам. И най-скъпия. Сега тази компания е Mountain и тя и всякакви други имат. Да. Нали, къстъм клавиатури има много скъпи. Само да кажа, днес сме 21-ви, преди 4 дена пуснаха най-добрата клавиатура на пазара ever made. Final. Коя? Final Mouse. Клавиатурата на Final Mouse я пуснаха преди 4 дни. А що е най-добрата в света? Щото трябва да я видите. Добре. Писал, буквално е next level. Докато говорите, аз ще ви намеря видеото да ви го пусна. Да. Аз съм в фул шок. Защо го казвам това нещо? Keychron донесоха тая разновидност, по-скоро тая универсалност, която липсваше на другите компании. Ако ти искаш да си вземеш, клавиатура, която да ти отива на десктопа, mm-hmm. на целия сетъп, който искаш да си направиш вкъщи. Дали е за работа, дали е за... Знаеме, че хората, които работят, са доста повече от хората, които играят игри. Mm-hmm. Които си ползват сетъпите за... Mm-hmm. само за игра, са много по-малко от тия, които ги ползват и за работа. И затова всеки гледа да си го направи уютно, гледа да си го направи окей. И потенциално, нали, с някаква штриха гейминг. Това штриха гейминг в 90% от хората идва от това клавиатурата да има механична. А когато на тебе десктопът ти е с случая, дори снимката е такава с някакъв дървен плод, с някакво такова по-муди, как да кажа, усещане на сетъпът ти, mm-hmm. ти не може да изпляскаш на RGB клавиатурата, какво ще е? В смисъл, липса на вкуса. Ти ако може да я пускаш и да я да. Да, но защо при условие, че може да си взема някаква, която е с поне чисто цветово, ще отговаря. Това, което се опитам да кажа е, че стила в изграждането на един сетъп, работен или геймърски, няма никакво значение, вече е, може би, най-основният фактор след перформанса. Ма то перформанса малко ли има еднакъв човек? Да, не, дори и при компютър, вие го забелязвате, че вече това как изглежда също е мега важно. Да. Защото ти не можеш да сложиш, вече го няма това изречение, мен не ми пука колко е хубава видеокарта или какъв е плейта, мен ми е важно тя да мачка. Това ще са примерно 2% от хората. Аз мога да ти кажа, аз бях с Keychron, не ми допадна. Минал, аз сега съм с... Само скъпите модели, аз лично съм с Steel Series, бялата Ghost, която е. Нали, тя беше лимитирана серия, нали, аз посвя на белия цвят. Уникална. Просто, в смисъл, единственото, което не ми харесва, че рестрестът ми е такъв гумиран и от време трябва да го очистя, защото хваща много прах, но за мен е другата компания, тук, която е супер напред при клавиатурите, е SteelSeries. Наистина, но някакси там тия допълнителни екстри, за които плащаш, колко човека ги ползват? Да си нагласиш бутона, да си нагласиш екрана. Много странно, но основното там е Switch. Там е оптичният Switch. Е чисто при eSport-а, това се говори, че е най-отзивчивата клавиатура. И да. Тук към eSport пазара много апелира Apex Pro-то. Какво гледаме? Final Mouse, интересно, Final Mouse клавиатура. Много интересно звучи. Final Mouse клавиатура. Да. Това е кръстили Final Keyboard.
Тя най-вероятно се казва така. Да. Дори но, съм... но аз наистина ще го кажа... Ето, Ванка, дам ти да видиш стила, видеото. Стила, значи аз винаги ще кажа. Когато разцъквах на Дъки Туксидо серията и като цяло Дъки клавиатури, тук като правихме тези свестни се чуе, Дъки клавиатурата просто като я разцъкаш, разбираш защо тя струва тия пари. Наистина го усещаш го. А пък Switch-а може да усетиш разликата в дали е 60 грама, нали, тези или това, ако разцъкаш няколко за повече от 15, абе, уморява се, бе, човек. Да, наистина. Аз не го вярвах това, уморява се, разбираш? Уморява се, абсолютно. Да, просто аз и ми изглежда... Мисъл, аз пак казвам, това е... Gateron Black. Да, не, имам предвид, че това е... как да кажа... ти може да я намериш на... Понеже тук, нали, ние сме си окръстили продукти, които са привлекли нашето внимание. Да. Аз затова казвам, че това е нещо, което е тотално ново. Разбираш ли? Да. И затова привличам внимание към него, защото... кажи ми кое е нещо, кое... Не, просто Final Mouse е така отвратителна марка, която нарочно пускат супер малко бройки, както беше с мишките. Ама пак е, това е пак виж маркетинг. Да, ти са маркетинги и така, те ние правим супер леките мишки и така нататък, където хората като ги хванат всъщност казват, че не са окей продуктите им. И ти не мога да го провериш това, защото е супер трудно да го вземеш този продукт. Те пускат една партида от тази клавиатура, колко клавиатури? Ще пуснат 1000 клавиатури към значи, някои клавиатури. Значи, знам, бачовете, където бяха пускани за тая, където я имаше чая, най-първата, Ultra Light, мисля, че се водеше, те като я пускаха тая мишка, пускаха ги през 2 месеца по 5000 бройки. И те бяха гръмнали всичките в щатите преди въобще да... А те реално не могат... Аз не бе съм... Това пак се... Аз не акцентирам върху бранда като цяло, а акцентирам като върху продукта, че в крайна сметка клавиатурите пикнаха в това да бъдат с определени свичове, да бъдат с определени бази, да бъдат с определени кейкапове, да бъдат wireless, да не бъдат wireless, бла-бла-бла, да имат нопчета, да нямат нопчета и така нататък. И изведнъж, нали, ти си кажеш, добре, окей, от тук нататък сигурно някой олигофрен най-накрая ще ги направи тия копчета диамантени или стъклени или не знам, нещо ще стане. И в един момент някакви маняци, които обвисли са ретарди, аз също съм съгласен с тебе, които казват, които правят виш маркетинг, както вие се изразихте. Изключно хубав български, обвисли са ретарди. Добър. Много добър. Да. Окей, очевадно са дебили. Изкарват... Направо би ка очебино. Да, изкарват супер, някакъв продукт, който просто... ти дава нов прочит на разбиране за клавиатурата. Това е малко като с... където в Фейсбук ти дадат, ето новия прототип на BMW, ти показват някаква кола, китайца се отваря с едно, гледаш някакъв филм, нали? Китайца и отваря с спагета или с пръчка. Да, но ти са отчетата, нямаш и клавиатура, която е лазер. Темата с BMW, всеки, нали, аз също съм, бях всъщност BMW хейтър, много жесток. И в крайна сметка... Защо хейтърът хейтър BMW? Не, аз бях и излизат някакви нови модели, това е бати грозното с тия големите, така и в момента тия коли ти няма шанс да стигнеш до тях, ще те просто не могат смогнат на производство, което какво означава? Не, че нямат факт чипове. Тук съм дължен и да отбележа последното, така, че имаме много интересни партньорства, да, между големи гейминг компании. Иначе имаме, знам дали тия коци ти е полагал, HyperX с Tinda, Tinman, жълто... извинявам се, Tinda... Tinda Tatman. Да, добре, не? Този писач. Да, много интересна серия, жълто и черно на HyperX. Разбиха, човече. Просто разбиха. Наруто серията много интересна, няма е за България. И това, което си говорихме, нали, Logitech и Shroud, което между другото са... буквално първите дни на новата година ще излязат видеята за Shroud Logitech Edition, който ексклюзивно е до края на януари само в Gplay. Там наистина... Да. Какво ще кажете за тия партньорства? Толкова ли е голям стриминга, че вече големи компании си обвързват... Еми явно. Що, значи, ако само една го правеше, можеше да се колебаем, ама щом няколко компании вече го правят, явно. Не, с такива лица на гейминга, особено прямо при такива стримари в щатите има много така по-малки, които гледат тия стримари, те са им като някакви идоли, нали, нормално и ти като се кефиш гледаш стрима на Shroud, кефиш се как дава глави и така нататък, ми да, би си взел
мишка. Аз също не бих си взел мишка, да кажем, на Team The Tatman или на Shroud, но ето примерно на такива колаборации с някакви шоута и така нататък. Примерно клавиатурата на Наруто, особено тая, която е акадски версията, е супер яка за някакви тематични билдове. Защото трябва да е само бяло или черно, защото да не е някаква тематична периферия, mm-hmm. както с мърчандайза, нали, народ, взимаме си някакви тематични неща. Супер, ако е фенси на Наруто. Мале, да, сега си представих Дъки StarCraft Edition. Човече, Дъки клавиатурата, която беше Fortnite Edition с ламата. Да, просто беше ексклюзивно направена за Mechanic Keyboard. Колко човека са ме питали за тази клавиатура? Да. В смисъл, аз бих си купил тази клавиатура. В смисъл, тъй като аз пък много харесвам лилавото като цвят, нали, в гейминга, много ми харесва, но не кормата лилаво, друго лилаво. Много ми харесва. В смисъл, готино е, готино е. Аз съм... Не, много яки тематични билдове. Ей, това, нали, говори се с, като еса в неделя, като говорихме в сълта с, да? С хора. Едно от момче си беше по Шраут с твоя промокод. Да, и вете, даже и каза, аз съм фен на Шраут, иска да взема неговата мишка. Да, буквално, когато пуснах още видеото за мишката на Шраут, някои приятели, които не очаквах, че са фенове на Шраут, ми казаха, бе, това ще го има ли за България. Тогава го нямаш, за съжаление. Иначе, моето мнение за тия неща са. Той е яко, че е маркетинг. Той е яко, но по-скоро е маркетинг. Разбирате ли? В един момент, продажбите на колаборации е, значи SteelSeries, дори и Razer са ни го доказвали в годините, че са epic fail. В смисъл такъв epic fail на базата на да ги сравниш продажбите с стандартните модели. Е, това е нормално. Което е, все едно, аз пак казвам, и тук ще направя пак факт, паралел с BMW. Това е все едно да сравниш колко M BMW-та са продадени срещу стандартни. Еми, те няма шанс. Обаче, ако можеш да избираш между M и обикновено, кое да избереш? Трябва си лут да избереш нещо различно от M. Защото е най-малкото е три пъти по-скоро. Не, факт е, че и винаги, и като сме говорили с SteelSeries, те пускат 10-та ни, пуснаха на Rival 5 нишката. Да, но те така, са по-скоро маркетинг, по-скоро да заявиш винаги, къде винаги, си на пазара. Винаги е много ангажиращо. В смисъл, да, по-скоро е... Не да знам, няма как някой да му види, че има толкова известен стример, който ще продаде повече бройка от модел, отколкото първо самата компания. Първо Alpha Wireless, стандартни HyperX слушалки, черно и червено и на Team The Tatman. Ама ти даде такъв принтер, боже, ти даде такъв пример. Frozen Llama-та, селър на Дъки в годината, в която излиза. Да, тя си. Да, смисъл, тя беше. Никой друг не е подал повече модерна. Тя е много яка. Да, тя и е много. Но, има има предвид, че Дъки направи колаборация с HyperX. Mm-hmm. С продадени си всички бройки. Всички бройки, да. Факт. Така че наистина няма кой го насел. Има. Ти си представи, има го и другия момент. Аз, нали, може би, просто не сте го погледнали от този ъгъл. Замислете се колко хора, които играят футбол на подрастваща възраст, дори и на залязваща възраст, които отиват и си купуват Nike само заради Роналдо. Ти? Не бе, примерно аз. Не, аз си купувам заради него. Да, но принципно сега ще си купувам само заради него. Да, така. Искам да с най-новите меркуляри, да супер фойки. Замисли се. Ебе, така бе, не бе. Тия хора аз нямам, е брутален. Да, така е. Така. Брутален е. Те се снимаха на една маса... иска DVD за писачка Presola Edition. Ма да, те се снимаха на една маса как играят шах и нямаш човек на този свят да не разбра за тази снимка. Е, това е, виж. То не аз между тия дали са били заедно. Не, не са били. Въобще не са били заедно. То просто това е, да. Просто отделно да са ги снимали и са го манипулирали. Да. Това се опитвам да ти кажа, че може би това е идеята на тия колаборации, то това е ендгейма за тия компании. Просто някой идва и ти казва, у, това е толкова екстравагантно, искам да го направим. Да. League of Legends направиха с Lil Nas. Го сложиха да бъде шеф за един ден на Riot Games. Това не съм го разбирал. Беше маркетинг. Е, между другото, това KDE на World Check е страхотна идея като дизайн. KDE е страхотно. Да, ама като много други неща не е толкова страхотно. Като визия, като качество. Да, е, ма не, аз пак към, то си е ангажиращо. И така. Добре, машини, нещо да добавите като интересни продукти, станало нещо 2022? Или мисля, че ги... Еми, ние ги минахме. Да. Мониторите мога да ги споменеме, че вече... Мониторите аз ги оставам за 2023-та като интересно нещо. Много, да, кажи да. Монитори... 360 Hz вече става все по-стандартно.
вече започваме да виждаме хората как като заговорят за 144 Hz, вече говорят в съвсем различни резолюции от Full HD. Като да. Че ли все повече и повече отшумява TN матрицата и VA матрицата. Има ги, държат... Няма как VA матрица да... VA има много хубав контраст. Не мога значи да VA няма как да... Щом Samsung там са хванали нещата, VA няма. Аз пак ще кажа... Аз чакам AMOLED да се появи като технология. Вчера си инсталирах новия монитор и направо ви казвам... Тежки са много. Просто оледа... Няма такова черно. Не, смисъл, казвам ви го честно, аз 2000 нита. Мъжко е, да. Смисъл, на много. За мен е при монитори, че им най-големия скок. 2023-2024-та. Просто... А това, което по Corsair го направих, къде може да ти е правили? Това е, мога да го обявим като на Epic Fail-а. Не, смисъл, това е в дългосрочен план. Бате, кой ще си... Ти искаш ли да си огънеш монитор? Не, това показва, че... Не, това просто... Това показва, че мисля, тези матрици вече ги има, защото и LG също време... Ма ти отдавна го има това. Това аз 2018 на IFA-та го видях, да, като вълни. Да, телевизорите, да. Мисля и LG вече нали, имат някакви патенти, където все повече и повече могат дисплеите да се огъват, което ни дава нали, евентуално някакво да стискаме палци в бъдещето, освен нали, примерно флип телефоните, да има някакви други джаджи, примерно да имаш някакво малко мониторче, което може да си го гънеш спрямо в бюрото. Ема Samsung, къде се отваря, който ти имаш ти какво съм? Не, нямаш. Аз съм съгласен с тебе, бе, Кико, аз просто опитвам да кажа, че за гейминг монитор... Да, за гейминг... Е някакъв pointless. Да, за гейминг... Ако може да ти се скрива в бюрото, да ти се навива под някаква форма, като телевизорите, примерно като тия G-сериите и... как се казаха, тия Signature сериите на LG, окей. Обаче. Аз не видях, аз ги изгледах всички ревюта. Ми всички са такива да кажа, че това е най-големия булшит на света, ама понеже не става нали, да кажеш, че най-големия булшит, пичове, вие сте се наболи с нещо, са такива, ми да, може би това е първата крачка от 25 милиона крачки, които трябва да направите, за да стане нещо смислено. Мисля, бате, ти нормален ли си да си огъваш екрана и то ти го фащаш, е така. Аз направо не мога да се представя. Това е все едно, ако си спомняте, имаш едно... Бате, аз запалих много, аз много се издразих тогава. Искам да ти кажа, че ако видиш адаптера на този Samsung, каква тъква четвърка е, мога да убия човек с него, брат. Да, мога да убия човек. Ама пак, че има адаптер, а има монитори, където още са на тия пауър кабелите, къде не мога да скриш нищо. Той има и монитор на 200 кандела е да е ефтино, нали? Да. Да. Но, а тия път 200-250 кандела направо нямам обяснение. Няма, трябва да е ефтино. Еми, защото трябва да е 299. Имаше един наш зрител, беше казал нещо много, много правилно. Каза, монитора е единствения компонент, който пряко влияе на вашето здраве и аз това много ми харесва. Еми да. И е много прав. Е, виж по твоето видео за очилата, които сега направя за гънера, си има много разностранни коментари. Хора, които са супер доволни, хора, които са казват, не ми, нали, не успях да свикна. Хора, които казват, че веднага е минала сухотата, умората. Просто много са такива мненията. И индивидуално е, да. И така. Добре, окей, добре. Машини, правим една кратка пауза, тук бая време стана сегмента, ама то така са обзорите и ще скочим в едно приятно сегмент, че G-Play през 2022, а след това сядаме на Marbles-а и за първи път в, може и да има, но аз не съм чул, в ефира на Twitch в България топките ще определят кой ще тръгне с чист нов 50-инчов телевизор. Пауза.